Аз съм Антон Христов, известен още като Тони, Тони Тръкър, Тони Тракториста, Камиончето и така нататък. Чувствам се много добре, най-дято пино. Вече слезнахме с моята група InPaid и живях своя катарзис, така че вече съм освободен и ми е много готин. С групата пускаме два нови клипа към албума Compendium Veteran, към двете песни Freedom, Freedom първа част и Freedom втора част. Впечатления, много е готино, на свеж въздух. Имаше слънце, вече слънцето е хубаво да се отива, хапнахме супер, пинахме, изкефихме, се свирихме, беше много. Пожелавам този фестивал всяка година да продължава да съществува, да има все още по-готини банди, да е все по-посещаван и така да има развитие. Чао! Здравейте, ние сме Джим и студент от Пловдив. Фестивала е невероятен, вече за втори път сме тук, пропуснахме един път заради мен, моя вината, колегите могат да не се сърдат и вие също. Обстановката е убийствена, атмосферата е идеална. Винаги не е било гор тук. Чист въздух и рок-н-рол на едно, що повече да искам. Планове на групата, втори албум. Записваме втори албум и се надяваме да продължаваме и да си устаряваме заедно. Като трима. Като трио. Това са ни планове. Пожелаваме на фестивала да се разгърне, всяка година да го има, да става все по-мащабен и голям. Да. И да си остане също толкова, да се запази всъщност този чар, какъвто си е бил до сега. Иво Руев да е жив и здрав. Иво Руев номер едно. Иво Руев е номер едно. Той няма да се промени, така че надявам, че и фестивала няма да се промени. Какво лошо не са. Благодарим, обичаме ви. Фестивалът е супер, пушаме се страхотно. Настоящото бъдеще ново е само да се прави музика и да се свири ние вече. Много близо се прави, така нататък. Фестивалът е много добре организиран, всичко е страхотно и се получава яко всичко. Другите са победи, всичко е много добре. И пожелаваме от нашата група фестивалът да продължава да се развива. В по-голяма степен да идват повече групи и всичко най-хубаво. Аз съм Бабката, няма бървай. Аз съм Беляк, да. Аз чувствам супер яко, това е един от най-добрите фестивали в България според мен. Това е много яко. Това е много яко. Благодарим ви за това въпрос. Ние благодарим за това въпрос. Ами да правим музика и концерт, но това е всеки нашето призвание. Да. Добре, фестивали на много добре, много интересни банди, наши страни банди, хората се текват. Цялата организация е много добра, супер топа. За нас лично беше страхотно. Фестивала, и дай Боже го нощи много години, все по-посъптен, все по-яки банди. Това е, все по-голям бюджет, все по-голям фестивал, да се направим все повече. Save your desperate soul. There's no hope.